DVN. Телевизия за мен. Само два дни след като маркировката бе поставена на пешеходните пътеки на кръговото до полицията, следи от нея няма. Ясно си личи само първата лента от зебрата, а другите почти не се виждат. Избраната боя, за която и общината и фирмата-производител гарантираха, че ще е в пъти по-качествена, е тип пластик. Такава е поставена и на голяма част от варненските улици. Очакването, че новата боя ще издържи повече от година и то в натоварените зони, се оказа на празно. По-трайна се оказа дори маркировката, която използваха до момента от общинското предприятие комунални дейности, която на същото място издържа около две седмици. По думите на представители на фирмата, боята тип пластик е реактивна, двукомпонентна и реагира с асфалта. Тази боя има пълнители, които се използва така, позволява при това многократно преминаване на автомобилите върху нея, по-мъничко да се износва. Заместник кметът по комуналните дейности Свилен Иванов коментира, че пари в бюджета за този тип маркиране на улиците са заложени, въпреки че боята е по-скъпа. Дали ще се използва или не, обаче ще разберем от решението на общината. Уви, опитът от събота показа, че очевидно и по-скъпите бои не са достатъчно трайни на русенските улици. Видео новините в Русенюс благодарение на DVN. Телевизия за мен.